Как да предпазите вашите инструменти от влага и корозия? В това кратко видео ще ви покажа как да направите импрегнант за дърво и метал, който е 100% безопасен при контакт с храна. За целта ще са ни необходими следните продукти: челен восък, течен парафин и контейнер за съхранение. Може да е метален или стъклен, но трябва да издържа на топлина. Отношението на пчелният восък към течният парафин е 1:4, но може да го промените според исканата консистенция. В моя случай, контейнерът, който аз съм избрал, е около 50 грама, затова се опитвам да отделя около 10 грама от восъка. След като съм го нарязал, го добавям към контейнера и досипвам с течен парафин. Слагаме контейнера на водна баня, като е важно да се спомене никога да не се слага върху отворен огън, защото течният парафин е силно запалим. След няколко минути пчелният восък се разтваря напълно и разбъркваме сместа преди да я отделим от водната баня. Оставаме контейнера да изстине и нашия импрегнант е вече готов за нанасяне. Сега вече знаете